Добър вечер, гледате Светът е бизнес в ефира на Bloomberg TV България. Аз съм Ивайло Лаков, а мой гост виртуално с помощта на Viber е доктор Щерьо Ножарев, икономист, преподавател в Университета за национално и световно стопанство. Здравейте, доктор Ножаров, как сте? Здравейте, благодаря. С какво настоящата криза е уникална? Може да кажем наистина, че е уникална по две причини. Първата причина е, че имаме съвпадение на трите вида шокове, които са възможни, което е прави уникална. На първо място това е цикличната фаза на спад на обичайния бизнес цикъл. На второ място тя може да бъде характеризирана и като структурна. И на трето място имаме екзогенен шок. Какво ще рече това с едно изречение за всеки един от тези шокове? Цикличният характер, 10 години минаха от 2007 и 2008 година, беше очаквано, че фазата на бизнес цикъла ще тръгне надолу. Това, тъй като очаквано, е възможност за централните банки да се подготвят и централните банки, както на валутните региони, така и националните централни банки бяха готови за такъв спад и за това реагираха доста бързо, между другото. На следващото място... Имате предвид, под бързата реакция, имате предвид парите, които изсипаха на пазара? Да, това ще го коментираме след малко, но е интересно това съвпадение на трите вида шокове. Да. Значи, структурният характер. Структурният шок е доста по-рядко срещан в макроекономиката. Той се среща във времена, обикновено, когато има технологичен скок или когато предстои технологичен скок. Беше известно, че сега сме в началото на така наречената дигитална революция или дигитална икономика, от някой наречена четвърта индустриална революция. Предстоеше такъв технологичен скок. Обикновено в такива процеси, когато предстои такъв рязък технологичен скок, когато производствените системи стартират и стават изцяло автономни, се получава проблеми с кредитното посредничество спрямо реалния сектор, реалния производствен сектор, заемите, които са взети, парите, които са взети по време на обичайната траектория на икономиката, не се възстановяват, тъй като стартират много рискови проекти, когато предстои такъв скок, при което се получава някаква фрагментация в бизнес цикъла, която не е циклична, е базирана именно на този скок и на рисковите проекти. И на трето място, тук имаме и екзогенен шок. Рядко срещано съвпадение, трите да са наведнъж. Бих казал един плюс и един минус на това съвпадение. Значи плюс е, както казах преди малко, че централните банки и правителствата бяха в някаква степен подготвени. Централните банки, както и вие казахте, сипаха едни пари. Ще го коментираме, може би, подробно този въпрос. Но ги сипаха на време доста бързо, за разлика от кризата през 2008 година, когато чакаха доста време, имаше нарушение на кредитното посредничество спрямо инвестиционния процес в производствения сектор. Тук това стана светкавично. Спорно е дълбочината, в която го направиха, но стана бързо. Що се отнася до правителствата? Правителствата бяха подготвени в такъв смисъл, че спазваха консервативна фискална политика. Тоест, бяха консервативни спрямо поемането на нов дълг, включително и българското, което е положително. Бяха консервативни спрямо поемането на финансов дефицит. Ето защо на входа на тази криза, за разлика от предходната, се оказа финансовата система и също и фискалната система на добри изходни позиции. Това е плюса, т.е. на съвпадението на трите варианта. На цикличния, структурния и на екзогенния. Минуса е, че когато има такова съвпадение, кризата първо ще бъде по-трайна и след това ще бъде и по-дълбока. Тоест, вероятно, тя няма да приключи дори според оценките на Световната здравна организация минимум една година, но може би и две, докато се появи ефективна ваксина и така нататък. Което реално ще задълбочи, защото самия екзогенен характер на кризата
изисква някакво социално дистанциране, което пречи на нормалния работен график и така нататък. Така че, както казах, това си има и плюсове на трите съвпадения, има си и минуси. Добре, тези три съвпадения всъщност предполагат ли някакви по-различни мерки или кризата може да бъде преборена по обичайния начин? Само още едно нещо да прибавя, което е прави уникална, е, че това е, че за първи път кризата, освен глобална, обхваща едновременно и развитите, и развиващите се държави. Това води до, както се разбра, сериозно прекъсване на глобалните вериги за доставки, когато едновременно ги обхване. И на второ място свива възможността за реакция на международните финансови институции от типа на Международен валутен фонд и Световна банка, тъй като те трябва да реагират навсякъде едновременно, което друг път не се е случило. И в такъв смисъл това доста усложнява самата криза. Сега вече на вашия въпрос. За мерките, да? За мерките. Всъщност, след последната такава криза, говоря тази от 2008 година, излязоха интересни постановки за геометрията на шоковете, т.е. геометрията на кризата. Защо това го казвам? Бихте ли обяснили термина? Какво точно означава геометрия на кризата? Да, точно така. Сега ще го обясня по няколко изречения. Защото според геометрията на шоковете на кризата зависят и мерките. Тоест, първо означава правилна диагноза на болестта и след това правилното лекарство. Значи имаме три вида според Харвардската икономическа школа, която писа за тази теория. И между другото, Европейската централна банка наскоро направи изявление, че геометрията на кризата е определя като U-образна криза. Сега ще кажем трите възможности: V-образна, U-образна и L-образна. Което с по едно изречение за всяка една от тези възможности означава, че ако икономиката и развитието на брутния вътрешен продукт следват една траектория, при V-образната криза имаме просто едно прекъсване и икономиката се връща на същата траектория и продължава. Но тук ще има по-дълго дъно при U-образната. Това е канадския вариант. Американският вариант на U-образната криза е, че икономиката следва една траектория, пропада, след което темпа на растеж се задържа, но на по-ниска траектория. Като двете траектории, т.е. старата, горната, всъщност вече не се следва. Следва се същия темп долно успоредна траектория. Гръцкият вариант на L-образна криза е, когато излизаш от траекторията и фрагментацията на икономиката е толкова висока, че не можеш да следваш темпа на растеж и все повече се раздалечаваш от първоначалната траектория, т.е. икономиката потъва. Като Европейската централна банка в момента говори за U-образна траектория на кризата, това означава двойна рецесия. С повече думи точно за този проблем, нали, за U-образната, след като Европейската централна банка определя така, това означава очакван проблем и риск в финансовата система. Тоест, финансовото посредничество, кредитното посредничество спира да работи добре, което води до липса на нормални инвестиции в физически капитал на предприятията, загуба на работни места, а загубата на работни места води до загуба на трудови умения на работниците и служителите, като всичко това води до отскачане на икономиката на едно по-ниско ниво и поддържане на някакъв темп, който е по-нисък от стария. Една такава U-образна крива, каква дължина на кризата предполага? Една такава U-образна крива, казахме, че това е тип рецесия с двойно дъно, при която всъщност ще имаме в някакъв период от между 3 и 5 години нисък икономически растеж, липса на възвръщаемост от частните инвестиции и също някаква степен на дефлация, т.е. домакинствата ще бъдат предпазливи да правят нови покупки по различни причини, което ще намали търсенето и това още повече ще намали инвестициите. Но тук
бих казал по отношение на мерките, че специално това беше вашия въпрос, мерките в България и не само се съсредоточиха в няколко насоки, тъй като беше извлечен опит от предходната криза и U-образния характер на шока. Значи на първо място подкрепа на стабилността на националната валута. Говорим за България. Това нещо е много правилно, също подкрепа на ликвидността на банковата система. Също така след това подкрепа на ликвидността на фирмите, включително с наливане на ресурси и отсрочване на задължения. И на последно място запазване на заетостта. Много хора, нали, тук критикуват тази мярка, казват, че ако тези работници отидат на социалния стълб, държавата ще плаща същите пари. Но разликата е, че когато се запази заетостта, работниците не губят своите умения, което е много важно, защото с загубени умения и деквалификация след кризата е много трудно да се впишат в да имат същата производителност. Така че мерките са насочка в тези няколко задължения. Така наречения SWAP, който България договори с Европейската централна банка. 2 милиарда евро, нали така беше? Да, да, има насока точно към първите две неща, т.е. запазване на стабилността на националната валута и подкрепа на ликвидността на банковата система, тъй като в условията на валутен борд нашата централна банка не може да се яви кредитор от последна инстанция, затова тя ползва реално Европейската централна банка за тези две неща. Именно това, едно изречение само, именно това на практика ще даде възможност да не се прекъсва кредитното посредничество, при което да не се прекъсва обновяването на физическия капитал в предприятията, от което всичко зависи от тази връзка. Но тук искам да кажа нещо, което е важно, че в България икономическият дебат на практика е непълен и в този смисъл по темата за кризата и за мерките. И в този смисъл той ни разглежда мерките в средносрочна и дългосрочна перспектива. Тоест, какъв ще бъде света след кризата. И как изглеждат тези мерки, които са в дългосрочен план? Да. Дали е това, което имаме в момента, или трябва още нещо да се направи? Според мен това е много важно. Трябва още нещо да се направи, разбира се. На първо място изтъкна се, че ще бъдат прекъснати глобалните вериги за доставки спрямо Китай. Това ще даде възможност на държави като България и други да се включат в този процес. Аз бих казал, че само първата част на това твърдение е вярно. Глобалните вериги за доставки ще бъдат преосмислени, но държави като България и държави с икономики от този тип няма да могат да се включат в тях, защото това ще доведе само до бързото навлизане на дигиталната икономика, при която хората ще бъдат заменени от машини и софтуер. Т.е. софтуера не се разболява, софтуера не е на другия край на света и машините също. Така че глобалните вериги за доставки ще бъдат преосмислени, но България няма да се включи. Защо това е важно за нашите мерки? Това е важно за нашите мерки, защото хората, които сега ще загубят своите работни места, те после няма да ги възстановят. Имам в предвид хората със средно образование, средна квалификация или ниска квалификация, тъй като няма да има място за тях в една механизирана дигитална икономика, което означава, че сегашните мерки по отношение на пазара на труда трябва да бъдат съсредоточени в преквалификация. Така че след 5-6 години, когато заради шока от кризата дигиталната икономика ще е масово навлязла, тези хора да могат да си намерят място в дигиталната икономика. Защото те никога повече няма да могат да се намерят място, ако просто към момента бъдат поддържани, както се казва, на изкуствено дишане с някакви плащания. Това е първото нещо. Второто нещо е, че въпреки че след кризата сектора на услугите ще продължи да расте, той ще се преструктурира. Тоест услугите, които към момента съществуват от типа на лични услуги, като козметични салони, ресторанти и така нататък, ще бъдат заменени от дигиталните услуги. По същия начин, т.е. в момента, в който ние сега даваме някакви пари, наливаме в икономиката за подкрепа, трябва да наливаме тези пари за преструктуриране на брутния вътрешен продукт. И третото нещо, което е тук изключително важно, е,
че в условията на дигитална икономика, която във връзка с шока ще навлезе изведнъж и много бързо, ще се цени икономиката на знанието, което означава, че част от сегашните пари е добре да влязат в фундаменталното образование, т.е. в образованието, защото то е това, което създава патенти, то е това, което създава висока добавена стойност. И тук като пример бих казал, че нито една българска фирма, например, не е сред претендентите за откриване на ваксина за коронавирус, макар че най-малко 80 такива фирми по света спорят, коя ще е първа до месец септември. Това означава, че нашата икономика просто не е готова за дигитален характер на глобалната икономика. И ако ние сега наливаме някакви пари в нея и теглим дългове за това, добре е да ги направим и с тази цел да я преформатираме. Защото в противен случай ще влезем в гръцкия сценарий, само да кажа, на еобразен шок, а не на уобразен, ако това не го направим. Това е за мен проблема всъщност. Това звучи доста плашещо, но вие вярвате ли, че българската икономика, бидейки не е сред топ икономиките в света, също ще бъде, как се казва, подложена на такава ускорена роботизация и механизация в резултат на кризата? То глобалната икономика ще бъде подложена, защото още еднъж, както казвам, глобалните вериги на доставки ще бъдат променени. Българската икономика трябва да иска да бъде подложена, защото в противен случай просто ще излезе от световната икономика, от световното производство. Както казахме, вече не е, всъщност не е конкурентно предимство ниската цена на труда, защото тя ще се извършва от механизирани устройства и от софтуер. Не е конкурентно предимство също данъчния рай или каквото и да е друго, защото кризата ще доведе до това, че монетарната и фискалната политика във валутните региони ще бъде в голяма степен уеднаквена. Единственото предимство ще бъде потенциал за икономика на знанието, възможността за иновации и потенциал за предоставяне на високо квалифицирана работна сила и услуги, което зависи от нивото на образование и наука в дадената държава. Затова в тази посока трябва да се мисли според мен. Добре, за финал на нашия разговор искам да ви попитам какво мислите за така ускорената, подновените усилия за присъединяване на България към валутния механизъм ERM2. Разбира се, това е задължително и много важно, защото, както казахме, всичките възможни геометрии на кризата имат едно общо нещо. И то е прекъсването или нарушаването на кредитното посредничество спрямо производствения сектор. Ако ние нямаме такава подкрепа на кредитор от последна инстанция, каквато е Европейската централна банка, по условията на валутен борд няма да се справим, защото БНБ няма право да бъде кредитор от последна инстанция в условията на валутен борд. Затова това е задължително за нас. И на следващото място стабилността на националната валута, т.е. на лева, минава единствено и само в днешния глобален свят и дигитализиран през подкрепа от Европейската централна банка или втората най-стабилна валута в света. Това е даже закъсняло действие. Трябва да стане незабавно. Усилията на правителството в тази посока са правилни. Да, точно. Така. Добре, благодаря много за анализа, който направихте. Пазете се и бъдете здрав. Желая успех. Благодаря и аз. Икономистът доктор Щерьо Ножаров, гост в студиото на Свете Бизнес. Сега искам да ви пусна един пазарен коментар. Говори основателката и главен изпълнителен директор на групата Rock Creek. Обяснете ни случващото се с пазарите, защото макар да се понижават, спадът не е толкова голям, колкото подсказват икономическите данни. Тази седмица, както казвате, пазарите бяха доста хаотични. И интересното е, че хората сравняват изминалата седмица на успокояване с досегашните 6 седмици след затварянето на икономиката. Правят се сравнение, че след кризата с COVID ще е като след война или като след 2008 година.
Но аз мисля, че ние сме в сравнително различна ситуация. В настоящата има много зомби компании сред взаимните и борсово търгуваните фондове, които се приравняват с добрите компании. В същото време има много компании, които имат наистина силни финансови показатели. Сред инвеститорите има стремеж към купуване на акции на висококачествени компании с добри финансови показатели. И накрая, но не и по важност, и интересното през изминалата и предишната седмица беше, че компаниите с висок рейтинг за корпоративно управление в Съединените щати и Европа се представиха относително добре. Ако това е така и парите трябва да работят за вас, означава ли, че има възраждане на активното инвестиране? Трябва ли да изберем акциите пред фондовете? Няма съмнение, че трябва да обмислите активните инвестиции. Не искам да кажа, че е време да скъсите позициите си по индексите и големите пасивни доставчици, но същевременно трябва да инвестирате в компании, които се справят добре. Това може да са големи компании, но също и малки компании, които имат полза от съчетаването на технологии и финанси, технологии и образование и технологии и медицина. Ние разглеждаме всички възможности при големите и малките компании, които са новатори, които реагират на търсенето, както и компании, които се държат добре и искат да задържат акционерите си. Това са компании, в които бихте искали да инвестирате дългосрочно. Това беше всичко от мен за тази вечер. Останете с програмата на Bloomberg TV България.